Политическа партия ГЕРБ подкрепя въвеждането на електронно образование в всички учебни заведения в община Казанлък. Мисля, че това е един логичен, не мога да кажа завършек, но логична следваща стъпка в електронизацията на общината като цяло. Електронна обработка на информацията в общината от административна гледна точка, електронен общински съвет, защо не и електронна система за образование на учениците. Мисля, че традиционните методи на преподаване имат своето значение в съвременното училище, в съвременната детска градина, но модерните технологии няма как да останат извън образователната сфера. Затова, като пионери във въвеждането на нови неща в различни области, намирам за напълно логично и това да се случи. Но това, което за нас е много важно, въвеждането на такава система да стане единствено и само след обсъждане с ръководствата, с родителите на всички учебни заведения, на детските градини и на училищата на територията на община Казанлък. Защото много е важно хората, които ще потребяват тази услуга, да бъдат наистина убедени в нейните ползи, в това, че работата на учителя от една страна ще бъде облекчена, ще бъде модерна, ще бъде адекватна на потребностите на учениците, на децата и в същото време онези резултати, към които се стремим за повишаване на успеваемостта, наистина да бъдат факт. Защото няма как това да се случи единствено и само прилагайки традиционните методи. Но разговорите, дебатите за въвеждането на каквото и да е нововъведение в работата на общината, на територията на общината, е практика на партия ГЕРБ и мисля, че това ще продължи в следващия мандат. Не на всяка цена въвеждане, против волята на потребителите, а напротив, осъзнато, с тяхно желание, с техния ангажимент да го прилагат, така че наистина да се получат максимално добри резултати. Моята лична позиция е твърдо за. Нещо, което според мен не е добре да се случва на парче в отделните учебни заведения, а да бъде една цялостна политика на общината, за да може резултатите наистина да бъдат по-успешни. Защото всеки един директор, ръководител на учебно заведение има своите виждания за развитието на институцията, която ръководи, но когато това се случва на територията на цялата община, ако щете, дори обмяната на добри практики между институциите ще даде своите положителни резултати.